Здравейте хора, аз съм Мира Коцева, обърках се, аз съм Дакето в YouTube и сега ще бъде много хубаво видео, защото аз ще ви разведа из моята къща. Това. Сега, мога да ви покажа 80 годишна царевица. Може да пребирате куче с нея. Гледайте, това е дърво. Ние нищо идем. Това са моята малинкова фабрика. Толкова вкусно и полезно. Искам аз малинка, бе. Да, тая. Да. Това... чакайте, не ви разведох из моята кола. След вас тръгна. Изведете колата ми. Изведи колата ми, ето. Аз съм тук. Да, това е моята котка. Това е моята... неговия личен лук. Това е... тежко, бе. Сой. Да ти помогна. Дръж малко камерата, бе. Айде, Ето това е моята лична каруца. Та гледайте, седалката може и се модифицира. Та както виждате, сега ще седна на нея. И ще бутаме. Колко удобно. Както виждате, има ръчна спирачка, брат. Ръчна спирачка. Ръч. Направо да я ръчнеш. Да, с ръчна спирачка. Да, целата е на точки. Много готино, нали? Да, знам. Аз му помогнах да отидем. Да, той ми помогна. Главата ти изглежда малко голема. Главата ти изглежда малко... това е моята люлка, която се разпадна. И хора, чао, аз съм Дакето в YouTube и абонирайте се, дайте положителен вот. Не забравяйте едно малко лайкче да дадете. Само малко. И чао. Чао, какво си...